Мъничко, зеленичко, расте на 50 на сантиметра над земята и троши камъни. Що е то? Не, не познахте. Не е малкият зелен каменотрошач, а едно растенице, което в естествени условия се намира само в Япония и на остров Сахалин. Латинското му наименование е Ойтерма Японикум, наричат гоще японски хрян, а за игравката с камен идва от лютивината му, която е в състояние да накара и най-якия сумист да заплаче като малко дете. Сега вече се досещате, нали? Става дума за ласаби, унази отровно зелена паста, която традиционно се поднася към сушито. Всъщност, не пастата се казва така, а самото растение. То принадлежи към семейство кръстоцветни и е рода с зелето, карфиола, ряпата и нашенския хрян в дивата природа расте в заблатени крайбрежни зони по поречията на планинските реки в Япония, но като култивирано се отглежда и в други региони на света. Любовпитен факт в тази връзка е, че потреблението в страната на изгряващото слънце е толкова голямо, че не може да се задоволи с местно производство и се налага внос от Китай, Корея и дори Съединените щати. Още преди векове японските лечители са знаели, че уасаби има полезни свойства. Днес науката е наясно, че те се дължат на съдържанието на витамините С, В6 и b 12 както и на калция и магнезия в родината му се е ползвало като противоотрова на хранително отравяне, най-често при консумиране на сурова риба. С антигъбичните си свойства и като антисептик, ласабито влияе много добре на организма като диуретик. Той се препоръчва за киселини в стомаха, като стимулира секрецията на стомашен сок. За външна употреба се използва за компресии и облегчава артрит и невралгии. Уасабито е източник на полифеноли, богати на антиоксиданти, което му позволява да неутрализира влиянието на свободните радикали и така да се бори с раковите клетки. За разлика от други лютиви подправки, които усещаме с езика и устните си, уасабито развива своята мощ още преди да попадне в устата ни. Първо в носа, откъдето се изкачва към синусите. Влезе ли в устната кухина, лютивината се развива чак в глътката ни. Японската легенда разказва, че в края на 14 век жителите на едно малко селце подарили връзка ласаби на новия шогун, който тогава преминавал със свитата през тези земи. Владетелят страдал от стомашни проблеми, но щом хапнал от подаръка се изцелил. От тогава ласабито се е превърнало в почти задължителна съставка на японската кухня. Поднася се не само към традиционното суши, но и към месо и оризови ястия. Днес се предлага най-често стрито на прах, като готова паста в балканчета или туби или в прясно състояние. В такъв случай обаче цената му е главозамайваща. Достига 200 евро за килограм, тъй като се отглежда трудно и не вирее навсякъде. В добре заредени цветарски магазини на запад се намира и като саксийно растение. Обича сенчищи места и много влага, а зимъска трябва да бъде прибрано на закрито, тъй като лесно замръзва и умира. Това, което ни сервират в Европа, в повечето случаи е само блед сурогат. Произвеждат го от най-обикновен хран или от смес от храни и горчица. Зеления цвят се получава чрез добавяне на хлорофил, спиролина или изкуствени отсветители, обозначени с С102 и С133. Първият е тартрацин и може да предизвика алергии, затова и трябва да се консумира с повишено внимание. Лошото е, че в ресторантите, едва ли ще ви го споменат, няма го и в списъка с алергените, които заведенията вече са длъжни да упоменават в минутата си. Вариантът с хлорофил е безвреден и се използва дори в Япония, където се нарича сею ласаби. В най-добрите ресторанти в Токио, обаче, най-вероятно ще ви приготвят лютивата паста от истинско ласаби. Готвачът ще вземе един стрък и ще го рендоса пред вас на специално ренде. Ако е традиционалист, ще вземе даже кожа от акула, която има съвсем ситни шипчета. В скъпите магазини се продава и готова паста или ласаби на прах, което се казва хон ласаби. Следващия път, когато отидете да похапнете суши, но не сте голям фен на лютото, а пък не искате да се лишите от аромата на ласаби, помнете едно. Лютивината на готовото ласаби избледнява много бързо. Така че просто почакайте 15 на минути и светът ще ви се стори много по добро място. Да ви е сладко или пък люто, както ви се хареса, както е казал Уильям Шекспир.